Здравейте! Вие сте с Дари Фарим. Сигурно вече ме познавате и се извинявам, че отдавна не бях снимала. Това сега реших да направя един малък... как се казваше? Добре, да забравих как се казваш просто. Това е стаята на момичето. Това на момчето и сега ще ви разкажа какво общо ще се представя всичко. Това е момичето и то не знае, че ще има момче с квартирант. Мисля, че цялата квартира е нейна. Обаче момчето се е нанесло първо и са казали, че няма свободни места, но са забравили, че ще има съквартирант. Да кажат, че ще имат, че ще са съквартиранти. Та момчето се казва Джейм, а пък момичето Джема. Така, да ги запомните. И тя вече чука на вратата. Всяко някой се чу. Дай да видим дали има някой, защото може да има някой приятел. Това кога се... да, влязох. Добре, сигурно ще има друг човек, който ще живее с мен дано да не е момиче. Кой? Здравей, кой си ти? Това е моята квартира. Не, моята е. Явно ще се я делим. Може ли да вляза? Добре, заповядай. Ако искаш да ти помогна нещо с кашоните, нося и твоя багаж, така че има проблем. И тип. По-големия ли го даде на мен? Какво каза? Нищо не съм казал, бе. Сега малко с пръсти. Само да ги хвана, че е малко трудно през телефона. Тук ли ще живеем? Да, виж, перфектно е. Къде ни е хладилника и храната, бе? Това е твоята стая, чао. Майко. Очаквайте втора част. Благодаря, че гледахте. Това е много кратко, но ще се опитам да снимам повече, защото сега ми даде само 2 минути.